Зверската катастрофа става рано тази сутрин край контролно-пропускателния пункт Чилик до кърджалийското село Черна скала. Три леки автомобила, единият от които с румънска регистрация, се удрят. По първоначални данни, водач на лек автомобил, пътуваш в посока Хасково, е навлязал в насрещната лента и е ударил пътуващата от среща кола, която от удара се завърта и удря третия автомобил. При сблъсъка на място загива шофьорът на една от колите. Пострадали са още трима пътници и другите двама водачи, които са без опасност за живота. Движението на пътя за Маказа беше временно ограничено. Шофьорите трябваше да се движат с повишено внимание и съобразена скорост по обходния маршрут Черноочене, Три могили, Стремци и Солище. В 10 часа, след като катастрофата беше разчистена, движението беше възстановено.